Та прича и обели оди бежено. Да и аз наш прозор гледам очи прозор. У прозор от Бети из друго сграду. Бети. Бети Штай, она померанец, кой даде такво име, бате. Ние ли глумило Фред Кременка? Бети, бате. Ние него кад ми оставиш до перем, бате, брдо судови. И онда я, ништо ти не помажем у кучу, ел тако? Перем судови и директно с мало прозорче гледам. У нем прозор не мог да гледам у муда, бе, фамилио. Не мога да я узим да причам по населе, што пусти на дете они андедови из задругу, бате, да гледа, а она дрика тикток на телефон, брат, и брише слина изпод кауч. А, па то съм дал, то съм све случайно видео. Мало да съм случайно видео, бате. Дечеш са, дочеш са дова му ка ми дижаш притисък, бе, бате. То съм све видео онай дан, кът си ми оставил овде да оперем, сад време са правил кога да смо народна кухиня, бе, фамилио, бе. На фери съм смирдел три дана на поса, бе. А, ние, ние. Како ние, бате? И само да знаеш, да тай дан, знам да си отишла кот Славицу, но да ти гледа, бе, ту шолю. А добро знаеш, да съм ти рекол за нумерологию, за тарот и за та говна, бате. Само клима из главу, кът се после, бате, опусти ретроградни Меркур, бате, с батине, че каже, фамилия, олаш, олаш от човека. Нема везе, да не буде да вас нисам упозорил. Паганштуре една. Бети! Па мене да ме нема треба ме измисле, бе, фамилио, бе. У буквах Марко Арсич. И после мене я. Че да им ко куца, бе? Полако, бе, шта си да куцао, бе? Кое? О, черко! Што плачеш, айде улази? Шта е било? Преварил те исток. Жено дошла с дете шифра, одъебала ги ко алкохоличър клакер. Долази вамо. Превари, ко ти реко да те превари исток? Кой Мича? Кой Мича бе, причвай муто бе, Мича, кой Мича? Мича Дизнан, Мича Дизнан, наш комшия, механичвър. То ću ja да изпитам. Седи тамо. Ću залепим. Ću залепим. Ало! Де си източе? Навигацио. Упозорище, господин, а? Слушай, имам я едно даско, кое ти живота да ти значи овде. Разумеш ме, а? Нищо за 15 минута да изадеш изпред позорище, сега ще дойдем да попричамо нещо. Немой да те нема, фамелео. Промени чу ти лични опис в буразеру, значи от сутре ще те зову Запад. Па, а? Че ме чекаш? Чекай, ево полазим. С тежкило ми се, бате. Спремайте урну овде и место изнад телевизор, че ме чуват у пепел изгледа от сутра. Айде бе, не плачи бе, жено, него ми опегла и майцу Street Fighter, бате, може да дойде до ескалация. Чо погинем от влаго и от мемлу, бате. Ево га, веде га, де си бе, фамелия, бе. Ромео из мали мокри лук, бате, и ниси умел да се сакриеш, смърдливко едам, бате, отмате на батали, бате. Стварно си исток, лепо те кръсти онай твой кум, бате. Колане си неко цав никакъв, бате, а опреван си бе, фамелия, бе. Отмага на ватали, бате, жене му отишла от кучу, бате. Мора се тръзнеш мало. Живот е груб. Прекини да ме лажеш, да не е било да те... Овай път ти е опрощено. Шта си рекол, де си бил? Шта си лагал, мой черко, де си бил? Шта си рекол, како си се вадил? Бранил си се чутанем. Не бе, не нервираш ме, кажи. Слушай ме, овай път ти е опрощено. Следечи път мора ти нанесем неко бол, фамилио, али извини, стварно, бате. Следеячи път, бате, не знам, макар душевно, бате, да ти избием татка докто си. Да ти избием отца да го гледаш, бе. Смирльо. Осушила ти се уста, бате, ко бабина пичка от стра. И трябва се плашиш, трябва да бъде стра от мене. Ово, нищо ти да кажеш овако, слушай, да си бил, бате, овама, у четири кралице, у казино, бате, и да си фамилио играл паратич, бате, било срамота, що си се коцкал, па си за то лагал. А я чу, бате, да кажем да съм проверил, брате, у казино, и чу да кажем да съм проверил код Мичу, бате, да те он точно све я да реши, бате, капираш, нога Макса, мой брат из Дефенс, глумъц, чао, чао, легендо, ово позорищанце, еданце, яви се, бе, яви се на легенду, бе. Тако е. Видимо се, буразърче, със смъртлю причам нещо, не мог сад, айде. Любите, брат. Айде, Одо, я са до Мичу да им шта се дешава, а ти ćеш ово да кажеш. Я ли да ти идем на родински кодете, ебем ли ти племе? Тума за себе, бате, от неки ауспук. Де ставляш ово ovde, бе, Мичу, бе? Де си, Мичу, генерале Брижних? Ти си стварно ламела от човека, а? Я ću залепим от вас, бате. Сиукси, бате, апач, индианци. Де год се окренем и померим, бате, редент, редепшум, бате. Шта ти ни е ясно, отдакле ти памет да зовеш мою черку да го се мешаш у брак, а прво мени да не явиш, прескачаш ме ко да съм неша галия. Ко да съм гърбав, бе, фамелио, бе, не прави се да не разумеш, бе. А,
Video si isto kako ko ulazi u drugu zgradu kod žene neke, pa si ti rešio da javiš. E, sad će brada te nauči kako ne treba da se mešaš u šta? U tuđi život. Dođi vamo sad, dođi. Pa pogrešio me, bat. Napado ste mi zeta, bate, isto če kakav je takav je, bate, kompas če nije loš. Sad mi ga malko i krivo, bate. Bio u kazino kod skala se sramota ga bilo, proverio sam. A i Mića, bate, nije mogo lepo da vidi čovek ima dve ovolke masnice, nisi ga videla, ima dve ovolke masnice na oko. Odakle znamo odakle mu masnice bio ovo, u Soko banju, u akva parku, udario ga delfin srep. Šta? Odakle delfini u Soko, ubacili ih od skoro, bate, ima onaj show, preskaču ono. Ajde, idi tamo, rešavi situaciju s muža, bate, pa će se vidimo, ajde. Zove me kad stigneš kući, čao. Uopšte nemoj ženo tako da me gledaš, bate. Pa šta sam ja ovde? Mary Poppins. Krv mi pijete na cevčicu, bate.